Доктор Митева вика враг развил. Беше много славна, взел дал. Чак гласа ми се промени. А ти доколко мислиш да живееш пък това? Не, няма. Като си знам на сраното допика и да се правя, че съм голям. Тоест направо моята работа. Колко още мислиш да живееш ти? Я кажи сега. Сергей, не знам. Кажи колко е. Хво? Поне 5-6 години до актерта си. Още 5-6 години искаш да... До 70-те. До 70? До 70 вече са 8 години. Що са правиш на лото вече? Правя са... 5-6. Няма до... 2-28. Там сте 6-ти. Къде отиваш на 30? Даре. Смята добре, иначе не мога и сложиш и... Бръснича, мозък. Ама и ти си един щетоводител, мошенник, къдеш. Играеш с цифрите, крадеш там. С химикалата. Та да знаеш сега за кой за кой са щетоводителите на фирмите. За кой? Да узаконяват кражбите и да... виж как знаеш, ти си си в играта, бе. Окей, че много съм гръбласък. Ти да не си го правил ти нещо, виж, като бачкаш щетоводител? Може и някъде да има удал, бери, импорт-експорт. Ще си кажеш ти? Серго, да си агент и ще му... Ти оттам ли купи трети апартамента, виж? Не, си имахме собствено жилище. Чаках. Продаваме го и купихме тук и добавяме пари там, 5-6 хиляди лева. И купихте още 2-3? Той е втория дарен. Тъй ли? Тя е сложна с тези жилища. Не са живей с имоти и хора. Няма смисъл. А с кой са живее? С истински приятели, с хубави хора. Душата ти да е пълна и така. Да имаш добри деца, да те уважават. И те къде са? Добри ли са децата? Кое те уважаваш? Никак. Нищо не ме поглежда. Не ми се обажда. Всеки си хвана, за кого се обажда? Всеки си хвана живота и си го гледа. Така стана, така. Ти кой искаш да ти бършат памперсите, ти спогадаш? Ох, наборе. А добре си ти нищо няма, бе. Тройки моля са правил, четворки правил. После не можел да дига. После не можел да дига. Как ги върчиш на въртолет? Нямам сега тук. Ох, че не съм пошел още ви такова. Като не звъднах, ти не бях станал, бе, брат. После не можел да дига, видиш ли? Четворка прави кръста, не го боли. Само един път беше. Те се случи. Може един път са почва. Минал ценца разправиш бърчетка цял праска да беше. А уж болен си, тялък има. Намерих си. Пък лющиш здраво. Не. Какво, не лющиш здраво? Не, средна работа. Да, наборе да не ближиш ти. Всичко върви. Добре. Виж какъв телефон ми подари моя приятел, колко. Значи си курафаеш. Колко ли моя петел се казва, колко ли ето обикнит с мене живи. И работи ли телефона? Да бе, съвсем много. Кой е в този телефон? Нокия промоция. Ай, сектир, бе. TVI, ба. Колко два пъти ми звънил. Ти имаш ли там пари в този телефон? Няма. Само могат да се обаждат. Само могат да се обаждат, да. Пак добре беш. Че ти днеска си оспал да събираш фасове, бе? Нямам. Той ще това дъжд, какви фасове ще събираш? Нищо не мога да направя. Голяма загуба беш. Нощ и един друг, Стефан, е на тунела бачка Едарта и Ром. Обажда се 4:20 и ла каза да ма смениш. Стой в магазина, аз отивам да си върша работа. Дари ми 2 лева, дари ми. Половин час го нямаш и някъде колело да си свърши да има работа. Веднага реагира, мама. Това е лесно, това не е проблем. Тоест дъжд ти спира бизнеса, фасовите събиране на фасовите. Да, заминаваме. Ам че ви, как ще такова ти, бе? Ако завали дъжд,
Кремото е вътре, там не знам какво е. Ето, не е покрито. Вижте, ако приказката, приказка отваря, ами ако валидаш. Сега, какво се отрубваш за него сега? Не, бе. Това ще се оправя. Все пак особено си. Не го и валял за се втягаш. Е, какво ще правим днес сега? Нямам идея, още не съм пил кафе. Вали за опиви. Къде да иде, бе? Не знам, бе. Е, тук къде горе. По паметника ли? Идеш ли Охлю, бе? Не мога да ги смелам. Смага ми не е добре. Кое идеш ти изобщо, бе? Сиренци, мляко, е таки с кремвири. То сиренци скъпва 15 лева килото. Ама аз вземам тако с имитиращи продукти, не? Та е ли? Давай, давай. Е, то си тук от баничките, само такова 5 лева сирене, от баничките деца. Е, или тако звълни, дето на чупеното. А, и те става, да, да. То да. На чупеното сирене на цената на имитиращите. Че не съм се обръснал като гледам, ви сте добре, ама какво правя по цял ден? Че той ще целуваш ли някого? Нямам такъв. Е, нямам. Готове, аз какво се тръваш? И че ти ми пока серва, право. Наборе, те е живота, бе. Гледам да съм долу горе добре, да съм на крака, радвам се. Сега на тебе си пана, една баба аз. Ето и ми трябва, наистина. Богата обаче, богата. Е. И ще ти готви манджи и всичко е. Е. А ще ти кажа къде има една баба. Къде бе? Е, там на Цветарската. И а коя? Е. Баба ти стана? А, така, баба Санка. На шия къпившата жена. Тя търси да такова, да, да сгубяваш Сергий, Миргий там. А, една нарисуваната. А, със съдваше. Ей! Завърти са там, бе. Верно, добра идея. А, това е, и тук ми е близо. Стратегическо предложение. Смисъл, ти вече да правиш, ходиш в тях, да тя ще храниш, да поите. И ще може да поибаваш. Може. Това е добра идея. И за, поне за Сергий, това, което го мога, мога го. Няма да откажа. Да варя стока, да подреждам, това го мога. Вари, вари там покрай. Е, само тъм ти познава кафенци. Ей, наборче, злато си. Това не го искаш, как е? Силно, без сахар, без. Да че, се будиш. А, направо съм умрял. Виж, къде това прашене? Приятелю, като ми каза 300 и... Ама и ти си много откровен. И ти не лъжиш. Като ми каза 350 кг. Не, ръката ми завари 9-10 пъти. Сега само един е 350. Добре, представи си сме на някой сил, шубан, дето няма доктор, няма никой, Джан-Джон. Излези ми ръката. Какво ще ма правиш? Къде ще ма водиш? Ще искам да кажа, не искам да ти създавам проблеми и да те натоварвам със себе си, разбираш ли? Това а, за това питам. А, да, така. На това те питах. Можеш ли, не можеш ли? Защото аз един път горях с един работник е така. А, така е, горях. Така каза, че имам операция на ръката и нищо не става. Не, нямам операция да чукам на дърво, обаче много гадно ми се вари и се задува. Трябва бързо да идва бърза, спешна помощ да ме оправя. Абе, не се обадим на телефон, то ми ще додате. Ще додате, ама защо трябва да става така? Да ти създавам проблеми. Аз те уважавам. Виждам, че си много сериозен човек. И какво ще ма правиш? Работата си ли ще караш, с мен ли ще разправиш? И кажеш, бе, бай Стефане, ти май не си за тази работа. И аз се прибирай, би си лекарства. Някак си не ми е удобно да те лъжа. Просто сърцето ми не дава. Пълен човек съм, бе, брат. Ходи, разбрах ми, не става, не става. О, 13 години съм пенсионер по болест, телкове, мелкове. И мен ме омръзнава, какво да правиш? Мъча са, че живея. Имитация. Ей, наборче, мерси много. Много ти благодаря. Пурите свършили ги? Викам, пурите свършили ги? Пура ли искаш? Аз неща, на него дома нещо на пура да опани. О, сигурно. Тя гънките на ушите ще му се изправя. Ама, бари се завърти покривала Санка там, виж там положението. Че може да я попитам? Тя тази шапка, тя ме я продаде. Тъс. А, тя е тази? А тя шапка има не продава. Последна беше.
Кънчи ли тя беше като милица? Написаме сега, кога ми продали. 6 лева ще я дам, каза. Вземаш ли веднага? Да. Викам, вземе, бе. Виж, на фирмата Нокта. Макро. Не съм я чул. Ама виж батките какви шапки носят, бе. Батките, ето. Само Адидас. Батките от Бургас такива шапки носят. Серго, ти си се постригал? Не съм напълно. Виж, остава със. А, малко. Тоест, колко ма постригва и не мисля, няма откъде 7 лева да дам. Донеси машинка, си купил момчето, пострига ма. 7 лева ли става? 7 лева, бе. Ти в Турция колко даде? 4 лева. 6 лева? 4 лева, да, нещо гос. Чи кафе ма черпиха и не знам. Добре. Ти като каза някой ден, като се направиш джипа, трябва да до Турция да прескочим, да видим как е работа там. Не е добре там, дигнаха цените, опраха се вече. Е, билирата 9 сутинки. Айде, бе. Да. Ма цените опраха, нагоре скочиха. Ама ни няма да ходим тук, те. По-надолу ще седим. Към Бурса. Стефчо, искаш на Турция да дойш? Лична карта имаш ли? Има, бе, къде. А? Еди, но се е винаги. Ще те оставим там направо. Е, като казва дядка, ти яйца искаш ли? Те право на морите ще оставяме вече. Гледам, имам... Знаеш колко пари ще изкараш този големия задник там вече? Ще е това цепеняк. Ще има цепеняк. Гледай го сега, гледай го. И какво те гледам вече? Анадолските юнаци има с големите парчаци. Действен ли още задник? Действен ли. Е, време вече, за кого пазиш? За кога го пазиш? За кога го пазиш? За кога го пазиш? Знаеш как ще оправяш? Олей, мълчи. И гласът ще се оправи. И гласът ще се оправи, ще пиш. О, как да забравя, бе, готини сте и двамата. Обаче, Серго, трябва да му вържим и очите. Ще му трудят и белезници, всичко. Не, бе, очите, очите да ни фръкнат. О, гледал съм и такъв, и такъв секс. Някаква полицайка жена върза сигажето с белезници, ей така на леглото. Чикат му седна на нас работа, чикат са друса, друса. Видел, мале, управо па трак да го стресира. За порно нямаме да кажеш, глупости запорно. Не искам да слушам. Да, глупости съм гледал и тук ми разваляш ми енергията тук на магазина, да? Че ме ще развали. Да. Той като ми каза къв маняк, бил по 3, по 4, четворки. Е, по 3 го правих 7-8 години, четворка само един път. Ама виж кой е как? Кръста го боляло, не знам какво го боляло. Ама той отдавна не го практикува този спорт и зато го болят. Да е ли? Зато и ти си нещо... Гажда за вчера. Прекъснал си. Да, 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 трудно да ни да се прекъснах. Зато и да боли, то си един вид гимнаст. Аз съм там. Иди, иди, Сергей, иди, бате. Моята беше у Берлин, бе. Докара ли я с хола? Вчера ми се обажда, но... Дед вика Серго, нали занимаеш, я карам вече долу горе. Нищо, нищо. Пистола не слуша, бате. Не винаги става, почва ми прави номера. Преди 5-6 години. И това си признавам, аз... Ти не ли знаеш, че много няма? Е, наборе, наборе, давно се родихме, ма ти преди ми умря. А, да! Кой се добре? Има нещо вярно вече. 63-та карам, ама не съм като на 50 години. Не, не. Стар комбат е без зъби. Не, не, наистина си го признавам. Аз не съм правя на голям герой. Нормално, както си го отразявам. Що да лъжа? Какво? Хладилника ли ще ми се напълни, какво излъжам? Те, не. Няма смисъл. И аз имам проблеми, като всички мъже на тази възраст. Но моите са по-сериозни, че документално ми забраняват да работя. И ще ме изпей някой. Ще отидеш. И ще имаш проблеми. Ще вземеш Виагра. И аз и ти. Чуваш ме? Какво? Какво да те? Билкова Виагра. А, безопасна. Да, Билкова. На Билкова основа. И няма да се плашиш. Ама има ли какава наистина? Има, има. Другерите ли ги продават? Не, аптеките, другерите. Е по-скъпа ли, по-ефтина ли? Не знам. Може и да е скъпа доста. Не. Отиваш и внимавай какво, като
Бе, пиш на земи, после по погрешката седниш на него. Уха, то много сладко го направил набора. Не е сладко, бе. Ама той май за диабета са пази, има нещо разтворено. Да. Нека, нека. Сядва на инсулин ли, бе? Да. Ау, той е по-зле от мене, бе. Ау, аз имам хапчета. Лекарствена терапия на хапчета съм все още. Той е гласата на хапчета. Ух, чакай, че ми изтряха ръката. Аз и тя. Бе, не е добре, бе, тя още не е укрепена, бе. Как ще ти дигам, бе, бате, как да тълъжа срамота? Не е наместена. Добре, или някой път се е вади от коритото си ли. Бре, нямам операция. Те ми предлагаха. Искат да ми скъсяват сухожилията на дясната ръка. Аз не дадах, защото викам, ще му съкати ти хора. Не мога да се подписа по документите, не е ли те? Страх ме, наистина ме е страх. За ръката ми паза си я. Абе, значи не ли мога умива човек, аз съм живия. Те, те, страх ме. Дядка, какво ти е скитка, бе? Намаление. Бате Сергия. Е, какво ще ме разосъдиш друго, бата Сергия, сега? Ти да ме записваш, бе, Туро си го срещу мене. Аз ти казвам, де да говориш, го постираш. Клип ли прави с мене? Аз не съм толкова сложен. Как го е? Ти си ми приятел, ти ще ми останеш с цял жълт. Е, да. В клипа ще си го гледам после. Не мога да те забравя и аз те уважавам много. Калуян на миналата седмица му разправих за 9 часа, аз да го познавам. Той си ми правил стъпки с Ерго, жена му познавам, каза Славка. Виж, едно кепче, 5 лева български пари. На мен ми взимаха 18 лева. Така е, да. И имаш и безплатно достатък. Сергия, хората ва познават и ва обичат. Стари търговци сте, известни сте в града. Това ма радва. Айде сега, айде сега. Е, ма така е, човек. Това ма радва, това ма кара да се гордея, че имам такива добри приятели. Кота радва, пак отиваш при конкуренцията да си купуваш тая мрежа с шапки, да строя един лев. Ма то беше преди много години, бе. Да. Тя просто така дойде. Последна шапка, викаш, ще я дам ефтино за 6 лева. 50% на скипка. 231 лев тук продават един розов металодетектор. Ти да си рибар? Или? Рибар съм, да. И ловец съм, и рибар съм. На закона майката е бал съм. Да се убедиш. Нали си от хумор разбираш? И ловец съм, каза, и рибар съм. Вали булки в коли, язовири. Ех, колко съм е слушал. Валдес е пей, валдес. Накачил рибите на кръста, подскача в него язовир. Валдес. Чакай се дръпна, аз май тези. А, да прече, извинявайте. Заобикалят ма като голям камък серво. Аз не съм малък, бе. Гей, който слушам 630 лева, я да видим. Как беше кафенцето? Огън ли? Огън. Събуди ли се вече? Да. Чай, че ми четърка днеска ръката. Спал съм на нея ли? Казах ти, само в Турция ти лечението на тебе безплатно ще закараме. Значи, като ти го вкарат един голям отзад, като ти разместят прешените, всичко ще се намести, да знаеш. Всичко ще се намести. И ще ходиш се усмихнат, да знаеш. А, така. Ти си усмихнат, да. Пак виж, ако може... Толкова си ниш пък ниска, ако не ще да му намери на бяло магаре. Ох, чакай, че съм плаче хора. И то ще свърши работа. Ще се усмихнеш ти? Ко стана сега, върнаха ли ти парите? Кои пари? Ти на някакви пари раздаваш. Калуян, с него добре работим, разбирам и се. Кога ще оправиш оградата? Кога ще почнеш да заделяш за ограда? Ами като прикажеш, ма пръскаш ли човек? Яеш, няма ти я половината ограда отпред. Къде ти, бе? Ама зъбите си виж, бе, нямаш зъби, бе. Зъбите, да. Как мислиш те да ходиш, виж?
Ей, това като си засмучен. Как ще идеш? Ами като... А, цискаш. Като се приклеща, отгоре имам малко зъби, отдолу нямам. Тама зърното голямо едро и няма спускане. Да, какво да правя? Какво да кажа друго? Ей, пак извратени работи, ще ми кажеш. Ей, Серго ще разваля нагоре. А ти каква цицката от за цяло, за цяло кирасмима там настоиш? Явото е за витя, да е. Мали ти си като вампир, бе, човек. Много, много зле, бе, човек. От всяка не съм зле. Но прави ги тия работа, после какво ще идеш? Къде спадат всички тия, кой ще дъвче кръвът? Аз ще идвам. Те дъвче. Или ще вземаш месомелачка, виж. Да си мачкаш храната. Те. Казвам колко пари един зъб. Бе, 70 лева вадили вече, бе. Абе, слушай, бай Стечо, дай да продаваме ние апартамента твоя, виж, и тръгвай по изкузи, виж. Ти наистина си фаниш някой богата баба, виж. Ще фана, ама доча ме хареса. Ще си опреш в оградата, ще си вземеш един костюм, ще вземеш един ролекс. Олей, да, да. Се опреш на барвеца, виж, и това е. Ще продаде от неговите ролекси. А от моите ролекс ще дадем, няма проблем. Гучи, Гучи или Версаче. Добре, той колко ти е апартамента? Колко ти е голям? Малък бе, 64-5 квадрата е по-документ. Тама 120 бона ще му взимем. Сериозно? Да? Местото е хубаво. А супер е център е. Е, център е. Кой е апартамент? Него е, бе. Е, къде ще живи? Как ще живи? 120 бона, той каза 6 години ще трябва да живее, като гръзлиш на 6. Ето, пак ми направи сметката. По 20 бона на... Той е по 40 бона на година, бе. Той е 6 години, 6 по 4, чакай, колко и да е. По 20 бона имаш да харчиш. Значи, ти по 1000 лева да харчиш на месец и 500 лева пенсия имаш, по 1500 имаш да харчиш. Готов съм. И знаеш колко ще ти останат? Колко? Ем, че смети сам, бе. Не, чакай, още не мога да ма хвани кафето. Той са 20 бона. Серго? Като гръздиш, ти трябва да харчиш по... Серго? Ти ще харчиш по... Да, там, и пак ще остават. Там при мен ще му намерим на вила за 70 хиляди. Да, бе. Къде и къде и ти? Надкат. Надкат една вила. Ще вземаш това, продаваш го това и имаш 50 бона. И си харчиш. Това за лапите ли? Какво беше? Да, бе. Драката. А, драката, да. Чокията. Чокията е друго място. Това друго беше място, да. Там ще намеря едно за 70 хиляди. Има сигурно, да. Е, тук до мене купиха едно за 70. Е, чуво. Точно до мене. Да не на два етажа, сигурно за ти. Два етажа с гараж. Оооо. Тебе ще бъде дохода 25... 6 години по 25 бона имаш да харчиш на година, веш. Да. Това пак вземи за беда пак да живее до 100 години. Не. До 100 няма да е, ама 70 да стигна, ще ма черпя. Ти по 1000 да караш такова, пак половината ще останат. Серго? 25 бона са той ти, бе, човек на година. Ти 10 месеца по половина да харчиш. Дидо ми и приятел на рибката шефа, на 70 годишния юбилей съм си намислил да поръчам една торта висока, ама вътре едно младо да има. Момиченци да излиза, като най-големия атракцион. А, ти много американски голичко. Филм си гледаш. Много филмирал съм се. Я зими се събуди. Изкарай крак, двата крака от контакта. Удари му един шамар да се събудиш. Той кафе не те ли оправи, бе? Абе, нещо не съм добре, бе. Днеска... Не те ли оправи той кафе? Не, бе, много си го уважах този човек, Валю, бе. Как можа да умре, бе? Ами, там много сме. Тъжно, много ми е тъжно, много ми е криво. Кой там път няма, кой е по-рано, кой е по-късно всички за да. Много ми е криво, днеска се гипсирах вече. Хептен го изживях, много се натоварих. Ти да не ходи да покръмяват? Не съм. Аз случайно вчера разбрах. Групата, как така и няма? Беш. Не, с другите. Те, че опича се акъл, беш. От пролаз ги няма? Ще живея от той още 6 години, беш. Не знам. Утре не знаеш да се събудиш. Има така работа. Треска, като се видях в огледалото. Кажи ми, каква ти е план програмата сега? Косата ми штръкнала, веждите ми криви, кът на Мурджо. Косата ми кът на откачен. Всяка ли шкош? Нямам идея, не знам. Ама има човек в къщия. Колко мина да ма види,
Те не. Е, трябва да е да му обърна внимание. Какво да го правя? Че не сме пили кафе, той ми донесъл кафе. Вчера хладилника ми заредил. Продал си не лаптоп, това ми таблет. Колко му изкарва? 50 кинта. И вика, купил кашкавал, сирени, салами, два вида, не знам. Като ти му трябва, ще го продава, ако... Бира си, взел. То у нас пава, то у нас пава. Хубаво. Не е проблем, аз... Ма заедно в едно ли говори спахте? Не, бе, не, аз имам две, три стаи имам. Али, значи за мен имаш място. Той си има отделно. Кога ще направим един джумбиш у вас, виждам с бутилки? Серго, дай я тук сигарка, бе. Дай, бе, бата, дай. А, мерси. Ти ептен стол пушиш, бе. Много пуша, много. С нощни ли с него не мога се да приказвам. Много философски теми. И той ли от твоята група? Да. Ето е, той същата болест. И така са 80% загубена работоспособност, той не може да работи, баба му го подпомага. Къде някой телефон продаде, къде друго. Ти нямаш нещо за продаване? Няма, телевизора си продава. Искаш ли котка? Имам котка тук. Как ти щеш? Отровиха ми я миналата година. Ето взема, виж кой е добричка. Знаеш колко го котен си? Виж кой режи. Но така на главния път ще го смачка. А, да, да. Много е послушно. А, така. Миналата година бременна ми беше котката. Пуснах я за двоха. Намери се някой комшия да отрови Серго. Ма много маят не може. Кой знае някой отрова на мишка и взяла? А може и нали, те да... Строва. Те. В ръцете ми умря животното, топло беше. За пениса. Бага му майката и корема му пален с котенца. Грехота, бе, брат. Грехота, бе. Какъв народ има, не мога ги разбира. Ще ме разплачеш, бе. Не, не, наистина има идиоти. Комшии. Кой да знае, кака, Кона, си ли ще го продаваш кемпера? Вземайте скотка, Севчо ще ти другарче. Ама... Виж как идва веднага. Джуниер. Аз мога ти намеря малки котенца. Ааа. Е, така. Да ти го слагам ли в трубата? Да ти го слагам ли в трубата? Де, бе, Серго. Де, бе, бате. Няма пари вече от къде да се опаквам по-напред, не знам. То здравето е най-важно. Майната му на парите. Парите ще ги... Не, сетиш. Че здравето е най-важно. Те. Здравето, аз като прочета некролога ми се доплака от мъка. Стига ми говори тъжна работа, кажи нещо весело, някой вид си няма ли кажеш? Един дядо го питали, младежи са халосвали на село с него. Кажи, бе, дядо, кажи нещо хубаво, бе. Той мислил, подкъвай момчета. Ти ма разбива. Подкъвай момчета. Ти беше вица на годината от 20-тев човек. Е, че как? Number one. Може да сега в YouTube нещо. И да дойдеш пак да ми разкажеш. Следващия път ще направим пак едно интервю с тебе. Ще ми кажеш още един вица. Ай, сега. Да го помисля. Добре. Като го измислиш, ще ми се обадиш. Колко и аз обърках. Имам така наистина като колко, като добър приятел, явно въбъркам. Ти си много добър разказач, ще си направо ма цепиш. От всякъде. Ай, бай, Севчо.